Романът Преди дъждовете ни разказва история за забранената любов от обществото и за двама души, които се обичат въпреки всичко. Пренасяме е се в 1930 година в Индия. Фотографката Елиза обожава да намира смисъла красотата и истината зад обектива. Когато британското правителство е изпраща в индийско княжество, за да заснеме семейството на владетеля, Елиза е твърдо убедена, че трябва да се докаже като фотограф. Там среща Джай, брата на Махараджата. Двамата ще намерят много допирни точки помежду си и ще осъзнаят, че не могат един без друг. Елиза ще му разкаже истината за собствения му народ, а той ще й разкаже за нечестното британско управление. Техните семейства и обществото няма да приемат връзката на двамата, и именно това ще бъде тяхното изпитание да се противопоставят и да бъдат щастливи, или да се примирят с порядките на обществото. Романът преди дъждовете е изпълнен с вяра, надежда, Жажда за промяна и живот, и безкрайна сила да защитиш любовта.